Здравейте и добре дошли в село Дебнево. Едно село в Троянския Балкан, където съм днес. Исках да ви покажа колко е готино, колко много сняг има и каква природа. Така ще се поразходим малко, за да се порадваме на снега. Това е моето родно селце и се намира на 20 км от Троян, 30 от Ловеч, 25 от Априлци и 25 от Севлиево. Уникално е. Гледайте само колко много сняг, който наваля за един ден. Отдавна не съм виждал толкова сняг и много му се кефе, честно. Гледайте. Всичко е бяло. Като в някаква снежна приказка. И се чуват, разбира се, кучетата как лаят. Тук, както навсякъде на село, всеки си има куче. Това, понеже е по-краен път такъв, даже не е минавал снегорин и си е така. Има само следи от кучета и малко човешки. Пък този звяр много иска да му хап, имам чувство. Не е много дружелюбен. Спокойно, бе. Така и там хората колят прасе, правят Коледа. Дърветата също са отрупани с сняг и изглежда много красиво. Толкова е чист и бял, че чак ми изглежда нереален. Голям кеф. А за този звук, какво ще кажете? Отсреща гледката е уникална. Ето тук долу е центъра на селото и главния път. Може по-късно да ви го покажа. Има и заледени локви. Иначе е минус 2-3 градуса, не знам точно колко е, обаче не се усеща студено, тъй като няма вятър. Общо взето, приятно е времето. Като гледам тия заснежени байри, се сещам като малки, как цял ден се пързаляхме с шините, с чували, пълни с слама. Колко готино ни беше, безгрижно и не мислехме за нищо. Хващаме носталгия направо. Тук има овощна градина. Но за съжаление тия времена няма да се върнат никога, така че се порадваме на снега. Ето това е селската кръста и кръстата на Балкана.
и на зимата, разбира се. Не знам как ви действа на вас, но мен е много успокояващо. Ето заснежен покрив на стара плевня. Котешки следи по покривите. Как да не им се радва човек? Днес освен снега пече и много така приятно слънчице. Това видео не беше много дълго, но се надявам то да ви е харесало. Ако е така, може да ми оставите по едно палче нагоре, за да ме подкрепите. И евентуално да се абонирате за канала ми, за да гледате и следващите видеа. Чао!